Всички някога сме били деца. Нашите родители също са били нечии бица. Винаги търсим връзка един с друг. Но реалността често е съвсем различна. Не всичко е цветя и рози и това е напълно нормално. Обикновено можем отново да се разберем или да има изцеление и прошка. Но понякога напрежението се натрупва и прераства в грозни ситуации. Чувстваме се по-малко свързани, неразбрани и самотни, дори в присъствието на другия. Ситуациите често започват с много малки ежедневни разочарования, прости конфликти, глупави спорове, които накрая се натрупват. Връзката между родител и дете се основава на грижата. Родителя иска да се грижи, а детето иска да бъде обгрижвано. Това са две движещи сили, които са във всеки от нас, но понякога ни пращат в грешна посока. Защото страхът да не загубим тази грижа ни кара да не разбираме чувства, реакции, думи, нагласи и може да реагираме неправилно. Конфликтите, започнали като малки и прости, ескалират по този начин. Желанието и копнежът един към друг остават същите. Но колкото и добри да са намеренията, понякога родителите са безразлични към тъгата на детето, а децата към тази на родителите. Не е нарочно, но страха да не бъдем обвинени или липсата на решение ни пречат. И тази реакция, за жалост, изглежда като безразличие или става обратното. Другият се затваря от страх да не усети пак болката от отхвърлянето или не можете да се изразите добре и не намирате точните думи. В резултат, детето не се чувства обгрижено, а родителят чувства, че се е провалил в грижите си. Разбира се, не можем да ги поставим на равна нога. Децата се нуждаят от родителите си в такива моменти повече, отколкото обратното. Но и двамата страдат еднакво от ситуацията, защото макар да искат едно и също, другият изглежда недостижим. Чувствате се отчуждени, всички разочарования, спорове и погрешни тълкувания се натрупват. Всеки опит за сближаване носи само повече болка, разочарование и неразбиране. И всички тези негативни чувства ги отдалечават все повече и повече. Нищо ли не можем да направим по въпроса? Всички се борим с стреса, заетостта и силните емоции. Винаги е добра идея да потърсите помощ и има много протегнати ръце, които могат да я предложат. Като родители, можем да се научим активно и внимателно да слушаме детето си, опитвайки се да разберем какво стои зад думите и поведението му, признавайки чувствата му и откликвайки с разбиране. Заедно гледаме на семейството като на решение. Защото когато връзката се излекува, оздравява и семейството, така че можем да прекъснем цикъла. Защото дори в най-безнадежните ситуации изцелението е възможно. Затова не се отчайвайте и не губете надежда, когато ви липсва близост на децата ви, които са ви толкова скъпи. Защото колкото и далечни да изглеждаме понякога един от друг, другият често е точно до нас, търсейки прегръдка, търсейки разбиране, търсейки закрила, просто търсейки близост.